Здравейте от мен, Златин Иванова и Code Fashion TV. Намираме се в град Варна, където основателката на фондация С любов към теб, Роксана Кирилова, представя проект С любов към спорта на 29-то международно издание на филмовия фестивал във Варна, озаглавен Любовта е лудост. Гледайте! Здравейте, аз съм Роксана Кирилова, а вие гледате Code Fashion TV. До мен е Мисис България 2018, Роксана Кирилова и основател на фондация С любов към теб. Здравейте и благодарим за поканата днес да бъдем с вас на откриването на 29-я международен кинофестивал Любовта е лудост. Любовта е навсякъде около нас, виждам, че дори и на вашата рокля. Кажете ми как се чувствате? Аз се чувствам страхотно и за мен любовта е много тематична. Тя присъства наистина в живота ми и във всичко, което правя. Дори с това, с което започвам в момента да се занимавам, отново думата любов присъства. Затова избрахме представянето на фондацията да бъде точно по време на фестивала Любовта е лудост с проекта Любов към спорта. Всичко е любов. Вие сте активен спортуващ човек. Ще ми кажете ли какво представлява този проект? Малко повече детайли за нашите зрители. Решихме да направим този проект в морската ни столица по време на летния сезон и да покажем на всички хора, че всъщност спортуването не изисква финансови средства, а изисква само желание. Направихме снимките по тематични места в Варна, където човек може да отиде да спортува на спокойствие сам. Снимали сме в морската градина, снимали сме и на паметника. Това са едни много известни за варненци места, където могат да спортуват. Съчетали сте любовта към спорта и любовта към изкуството. Кой направи тези красиви снимки? Снимките са направени от варненският фотограф Пламен Готинов, който всъщност има отношение и към фестивала Любовта е лудост. Той беше човека, който гледаше нещата от една страна, пиара на фондацията Десислава Христова гледаше нещата от другата страна, а аз бях пред камерата заедно с моят син. А за този проект стои вашата фондация С любов към теб. Ще разкажете ли повече и за нея и за другите проекти, които сте осъществявали до момента? Фондацията С любов към теб, идеята се роди още през 2013 година. Нямахме възможност тогава да я осъществим. След спечелването на титлата Мисис България и тръгвайки по пътя на благотворителността, реших, че това е времето, когато трябва да бъде създадена тази фондация. Участвам в доста социални каузи, благотворителности на други фондации. За мен това е нещото, което ме зарежда и което ми дава живот да вървя напред. Това е наистина страхотно и вдъхновяващо. Ще отправите ли едно послание към всички тези, които винаги си намират оправдание да спортуват, защото, както вие казахте, това може да се направи без парични възможности, напълно, безплатно, ако стига да имаме желание? Така е, желанието е най-важно. Това е не само в спорта, във всичко желанието е най-важно. Човек трябва да обърне внимание на себе си. Това е първият мой призив към всички, че човек трябва да обича себе си, да обърне внимание на себе си. Спортът е начинът да го направи, поне според мен. Благодаря ви много за това интервю и желаем успех на фондацията, на проекта и на Международния кинофестивал 29-то издание. Аз също благодаря, че бяхте част от нашия празник. До мен е пиарът и организатор на Международния филмов фестивал Любовта е лудост, Десислава Христова. Здравей и благодарим за поканата. Ще ни разкажеш ли повече за 29-то издание? Какво ново ще видим тази година? 29-то издание започва днес, петък, 27 август. То се провежда вече 29 години, разбира се, под една и съща форма с 12 конкурсни филма. Тази година имаме и български филм в конкурсната програма. Той се казва Чичо Коледа и е на режисьора Ивайло Пенчев. Имаме среща с актьорския състав в събота на 28 от 19 часа пред фестивален и конгресен център. А ще ни разкриете ли какви са другите съпътстващи събития?
Съпътстващи събития, други, освен представянето на българските филми, имаме изложба в неделя в 6.30 откриването, проекта се казва «С любов към спорта» и е организиран от фондация «С любов към теб». Това е един проект на Мисис България Роксана Кирилова. Тя лично ще открие изложбата. Други съпътстващи събития имаме в неделя от 17 часа, представяне на сборник с разкази на списание Кино. И имаме много пресконференции всеки ден от 11 часа с режисьори и актьори от конкурсната програма с техните филми. Имаме много български филми и тази година, тъй като фестивалът Любовта и лудост много държи на българското кино, като всяка година имаме и българска секция, разнообразна програма, международна, европейско, световно и българско кино. Разгледах програмата и наистина има много интересни български заглавия, адмирации за популяризацията на българските филми, българските режисьори и, разбира се, българските актьори. Също желаем и успех на вашият проект Любовта към спорта за Любовта към спорта и късмет от нас. Много благодаря.